Ами преди 14 години аз бях моряк на кораб и в Норвегия, в фьордите, вълна се качи на борда на кораба и ме удари в гръб. Съответно, много фрактури, инфекции, хеликоптери, да ме изкарат, защото бяхме така в морето. 3 месеца се опитваха да ми спасят краката, единия успяха да го спасят, левия обаче имаше голяма инфекция и трябваше да се ампутира. Съответно, след около 3-4 месеца вече бях отново съживен и готов за живот. С първата си протеза, която получих в Норвегия. Там ме протезираха първоначално и след още няколко месеца прибрах се в България. Отидах за втора протеза, защото кръка се променя, трябва да се смени протезата. С протеза в България се здобих, когато започнах аз да си я правя. До този момент имах норвежката си протеза. Но причината да работя това, което работя в момента е нуждата ми от нова протеза, защото и втората ми протеза от Норвегия също беше за смяна. И аз започнах да търся пътя, за да го направя. И тогава срещнах доктор Данчева, която ме срещна с професор Бекер, който ме прегледа, направихме план за протезиране и аз съвсем случайно изподелих, че в Норвегия съм имал интерес към тази работа и даже в роботилницата, където ми правиха протезите, моят ортопедичен техник ме вкара вътре, запозна ме с работата, показа ми как стават нещата. Така има голямо желание да започна да се занимавам с това нещо, но училището там беше първо 5 години, второ всичко беше много скъпо, беше непосилно. И така, говорейки с докторката на тази тема, тя каза браво и имам нещо предвид и така си остана. След което, след няколко месеца така, тя ми се обади и ми сподели, че имат проект да отварят работилница в България на доста високо ниво и попита дали съм наистина сериозен, защото ще се инвестира време, нали? И средства за обучение и така нататък. Аз естествено и потвърдих, като условието беше да се преместя тук. Тогава моята съпруга ме подкрепи и дойдохме заедно в София. Така започнах да работя това нещо преди над 10 години. Ами мисля, че се работи както с всички останали хора. Въпросът е, че някои са по-лабилни, трябва да е така малко по-специално отношение, успокоение. Аз също ми помага, нали, моето положение, да вдъхвам доверие на хората, с които работя, защото когато дойдат, те нямат представа, че аз съм с протеза и в процеса на разговор, като им покажа, че аз имам протеза, как се движа и така те се изненадват, защото при една такава травма и, нали, ампутациите не са само травматични, има най-различни причини, медицински по-големия процент. И хората си мислят, че край, света свърши, живота приключи, всъщност не е точно така. И аз, като им покажа, че аз съм с протеза, как се движа, така вдъхвам им доверие, доста и на мен ми става приятно, когато, нали, им се смени малко гледната точка на самите пациенти. За много добър техник не знам, но определено това, че нося протеза, по някакъв начин ми помага. Доста да разбера пациента от какво има нужда, какво усеща и аз съм минал така по този път. Това може би наистина е едно от нещата, които ми помага, за да мога да работя по-добре. Обученията са много важни. Фирмата, в която започнах и до ден днешен работя, влагат много средства и време в нашето обучение. Обучавали сме се в Германия, Чехия, Холандия, на много места. Идвали са при нас също други ортопедични техници от западни работилници, ортопедични центрове, където работят, да обменяме опит. Ние сме ходили при тях, те идват при нас, което също така допринесе за нашето напредване в работата. Мога да кажа какво не му помага, увреждането не му помага, защото
преди да започна тази работа, аз във Варна опитвах да си намеря работа на доста места. Съответно отговора беше, нали, господин, насочете се в друга сфера. Като бях стигнал до да си търся работа на басейн, да мъкна шезлонги и чадъри, което пак не ме взеха, защото съм с увреждане, въпреки че аз мога да нося повече от дамата, която ми отказа работата. Нали? Това е друг въпрос. С една хубава протеза, когато има човек удобна, подбрана точно за него, като модули, стъпала, колена и така нататък, ако имаш една хубава протеза, ти можеш да си работиш съвсем спокойно. Аз работя по цял ден. Обувам я в 6 сутринта и я свалям, може и след 12 вечерта. Моите деца няма какво да кажат, те просто са пораснали с протезата. За тях въобще не им прави никакво впечатление. Но хората са различни, най-сладки са децата, защото са любопитни. Идват, гледат, пипат. Майките ги дърпат. Викам, няма нужда да дърпате детето, аз ще му обясня, нали, там каквото го интересува. Младите хора са така много свежи, но вече така, с по-голямата възраст на хората, бабичките цъкат, други се бутат, обръщат, но като цяло хората приемат. Много хора още в България се стремят да си скрият протезите с козметики, с панталони и така нататък. Аз това не го правя, ходя си по къси панталонки лятото и хората трябва да виждат, да знаят, че в крайна сметка това се случва и никой не е застрахован. Значи, за да получиш, трябва да дадеш. Дори малко трябва да дадеш, за да получиш насрещна. Аз си работя, осигурен съм. Съответно получавам от държавата помощ за моето протезиране, колкото и малко да е, пак е някаква помощ, но не мисля, че някой ми е длъжен. Да, наистина има го момента, в който хората си мислят, че държавата им е длъжна, но няма държава, която да ти даде без да получи от някъде нещо.